Последните дни не идват шум и предупреждение. Те идват тихо, с решения, които изглеждат малки, но имат вечни последици. Библията ни казва, че в края няма да има средно положение. Няма и Бог, и светът. Писанието казва, който не е с мен, е против мен. Белегът на звяра не е просто пророчество за бъдеще. То е огледало. Огледало на това, на кого принадлежиш. Защото в Откровението четем, че едни ще приемат белега, а други ще бъдат записани в книгата на живота. Това са два пътя. Исус казва, тясна е портата и стеснен е пътя, който води към живота. И малцина са, които ще го намерят. Последните дни ще бъдат дни на натиск. Натиск да се съгласиш, натиск да замълчиш, натиск да размениш истината за спокойствие. Но Библията казва, бъдете верни до смърт и аз ще ви дам венеца на живота. Светът ще каже, просто приеми, всички го правят, без това няма да оцелееш. Но Писанието казва, Господ е мой пастир, няма да остана в нужда. Последният конфликт няма да бъде между нации. Той ще бъде между покорството към Бог и покорството към системата. И ето апокалиптичната истина. Не всички ще бъдат спасени, но всеки има избор, защото Бог никого не насилва. Той предупреждава. Исус стои на вратата и почуква. Не разбива, не принуждава, а стои и чака. Последните думи на Библията не са думи на страх. Те са обещания. Ето, идвам скоро. Въпросът не е кога ще свърши този свят. Въпросът е, готово ли е сърцето ти за онзи, който идва?